Ех, как с тази содичка бих хапнала едни понички. Днес ще приготвим понички. Нещо. Налагаше се да го тресна. Всичко тук е брашно и трябва да го изчакаме да стане на тесто. По-лесно е всичко да правя с ръце. То ще стане горе-долу на тесто. Ще го довършим на плота. Сега го ставаме да втаса за 20 минути. Вземаме тестото и го разточваме с дебелина на около 1 см. Мисля, че ще са много вкусни. Сега е време да ги изрежем. Готово. Изрязваме с по-малко. Добре, олието е загрято. Вече можем да сложим понички. Тя е по-препеченка. Изрезките ще ги изпържим и тях. Вижте колко много понички съм опекла. Кръгло, жирафче, поничка. Сега ми е най-приятната част. Да ги декорирам. Първите ще са с лилава глазура. Цветът е прекрасен. Ето го и финалният резултат. А къде са поничките?